Ще се престрашим да влезем и да разгледаме тази изоставена хижа. Кухнята на хижата впечатлява със своите размери. Разрухата е видима на всяка крачка. Ева! Нищо не е останало от предишната слава на хижата. Напускаме хижата с голяма болка в сърцето. След броени години едва ли ще остане нещо от тази постройка. България се обезлюдява, а се от нашите предци. Макар и изграден преди 50 години, пътят до хижата е в отлично състояние.